Здравейте хора! Винаги съм обичал технологиите. Започнах да правя клипове свързани с технологиите не само за да споделям наученото, но също така да намеря мотивация да търся още, да научавам нови неща, да опитвам нови технологични продукти и да продължавам да се докосвам до света на технологиите. Всеки път, когато отворя кутията на някакъв нов продукт, вътре ме чака загадка. Да, на пръв поглед е клавиатура, мишка, нещо тривиално, но какво е различното в него? Каква е била идеята на хората, които са го създали? Защо са решили да го направят точно по този начин? Как този продукт се държи в реалния свят и дали успява да ме спечели? Това са все въпроси, на които трябва да отговоря, когато се сблъскам с нов хардуер или периферия за първи път. И при всяка наша среща аз винаги отговарям честно на тези въпроси, старайки се да бъда възможно най-прецизен, обективен, като правя измервания и експерименти или други форми на проучвания, опиращи се на данни. През цялото това време до мен бяха партньорите ми от Ion Computers, благодарение на които винаги имах достъп до най-новият хардуер или периферия всеки път, когато искам да направя ревю. Без някакъв конкретен повод, просто за да отпразнуваме нашата обща любов към технологиите и за да ви зарадваме хора, с Ion Computers решихме да направим една томба, в която вие може да спечелите продуктите, показани в началото на видеото. Някои от тях са добре познати от ревюта, които съм правил по-рано в канала си. Например, механичната геймерска клавиатура Marvel Scorpion модел KG901. Тя е безрамкова къса версия, т.е. без numpad. Това я прави особено удобна за шутери от типа на CSGO и Valorant, защото е къса и може да се завърти по всякакъв начин, така че да е удобна за играча. Този вид клавиатури са предпочитани от много професионални играчи. Ще оставя линк в описанието, както и карта тук към пълното ревю на клавиатурата, което направих през декември 2019 година за тези от вас, които се интересуват от подробностите. Следващият интересен подарък е тази вертикална мишка от Canyon. Наистина е един уникален продукт, с който се сблъсках малко по-рано тази година и също направих ревю. Ще остава отново линк в описанието, така че можете да изгледате и да се запознаете в подробности с тази всъщност доста интересна и доста удобна мишка. Също така ще може да спечелите 3 фиджет спинера. Защото, защо не? Те са брандирани с логата на Marvel и на Fury. И накрая ще обърна малко повече внимание на тези слушалки на Canyon. Защото всъщност на тях единствено не съм правил ревю и не съм се сблъскал с тях досега. Така че сега ще направим нещо като бързо ревю, за да видим какви са най-интересните неща за тези слушалки. Какво ми прави първоначално впечатление? Това са едни доста леки и не особено обемисти слушалки. Относително малки са като размер в сравнение с слушалките, които съм тествал наскоро. Те имат матово покритие в черната си част и имат оранжеви елементи с логото на Canyon отстрани. Това им придава като цяло една черно-оранжева естетика, като си имат пред оранжевата вътрешна част на слушалките и тези оранжеви рингове отстрани. Стандартно те си имат мека диадема, имат класическа диадема, която се отваря по този начин и се наглася размера. Т.е. няма варианта с самонагласящата си диадема, която сме свикнали по някои други модели. Микрофонът изглежда класически, той се спуска ето по този начин. Изглежда гъвкав и достатъчно солиден. Слушалките имат нормални 3,5 мм жакове за микрофон и за звук. И имат едно дистанционно, което изглежда съвсем обикновено и има единствено копче за контрол на звука. Нищо кой знае колко сложно няма тук. Когато ги сложа на главата ми и нагласа диадемата така, че да ми е тъмън, всъщност имат доста добър noise cancelling, по мое мнение. И доста лекички са, но наушниците са малко малки и не обхващат изцяло ушите ми. Нека ги чуем как звучат. Моето мнение е, че слушалките звучат добре, имайки се предвид, че те са бюджетни слушалки, струват около 20 лева. Имат доста силен бас. Според мен високите им липсват малко. Но аз не съм толкова голям експерт в музиката и затова ще викнем нашият музикален експерт и тестер на слушалки Вени, която ми помогна и миналия път, когато трябваше да тествам слушалки на Marvel, така че нека видим какво е и нейното мнение по въпроса. Здравейте, аз съм Вени от Rose & Peach и днес съм тук, за да дам мнението си.
за тези слушалки на Canyon, които Андрей ми даде да тествам. И всъщност сега ще ги тествам и разгледам и кажа собственото си мнение. На пръв поглед всъщност изглежда доста леки, което мисля, че е плюс, ако искате да имате по-леки слушалки. Интересна е емблемата, която всъщност е направена да бъде изтъркана нарочно, което много ме впечатли и веднага хвана вниманието ми като човек, който гледа повече визуалните неща. Много ми се иска да ги чуя като за начало, защото аз съм ценител на добрия звук. Първо ще избера песен, която има повече дум-дум-дум и бас. А след това ще избера песен, която е с повече мелодично звучене, за да чуем по-високите тонове. Едната е на Stray Kids, новата Backdoor, а другата е на Everglow, новата La-Di-Da. О! Всъщност имах различни очаквания. Като цяло има доста голям диапазон на звучене и хващат доста неща, което ме изненада, вау. Има много добри басове. Харесва ми. Нека чуем друга песен. Андрей, искам да те питам нещо. Имат ли така наречения bleeding, т.е. чува ли се докато аз слушам много? Чува се. Но много или заглушно? Доста се чува. Усещам, че се чува. Странно е, защото всъщност предишната песен, която чух, се чуваше много добре, а тази се чува по много различен начин. Тази песен определено няма ниски тонове и има предимно по-равномерни и високи. И е малко различно, в смисъл... Хубавото е, че всъщност не са твърде високи и не са твърде пискливи, което е добре за подобен тип слушалки, предполагам, геймърски. Ще им дам оценка от 1 до 10 и им давам 8. Като им взимам една точка заради високите, защото за мен това е важно, като човек, който слуша много музика, и една точка заради дистанционното, просто защото... Докато ходя, ще ми се удря в мен и няма да ми е комфортно. Даже доста често ми се увеличава и намалява само. Не са слушалки за разхождане, така че да, хубави слушалки са общо заето. Ами, това е хора. Сега следва да ви кажа как всъщност вие може да спечелите подаръците, за които говорихме днес. Това са слушалките, клавиатурата, мишката и трите фиджет спинера. Начинът, по който може да спечелите, е доста познат. Отивате на Facebook страницата на Yon Computers. Ще остава линк в описанието. Трябва да харесате страницата, ако вече не сте я харесали, и да напишете коментар под поста за това видео. Системата автоматично филтрира дублиращи се коментари, така че не е нужно да пишете повече от един коментар. Напишете един коментар и по този начин вие се включвате в томбулата за тези продукти, които ви показах. Днеска сме събота, 26 септември, когато това видео е постнато и се дава начало на участието в томбулата. Ще може да се включите до 2 октомври, което се пада петък, около обяд, не мога да кажа точен час. Ще отида в офиса на Yon Computers и както винаги ще направим наживо лайвстрим във Facebook страницата на Yon Computers, където ще изтегля победителите. Ами хора, това беше моето видео, надявам се то ви е харесало и да е било полезно за вас. Ако е така, както винаги, ударете един палец нагоре. Нека не забравяме да благодарим на партньорите ми от Yon Computers, които не само ще предоставяха хардуера за днешното видео, но също така го предоставят и като подарък за някой от вас хора. Това беше всичко от мен за сега, ще се видим отново следващия петък, когато ще тегля победителите. Чао от мен за сега.